искаме да ви помогнем и с тези фактори, които представяме, ви даваме една основа. Много хора може би искат да откажат цигарите. Това ще ви помогне и за цигарите, и за алкохола. 5-дневен курс, който предлагаме за отказване от цигари. Всички искаме да сме конструктивни и да допринасяме по някакъв добър начин. И за да можем да го правим това нещо, трябва да създадем едни много хубави условия да бъдем от полза на другите. Спорт. Най-добре е навън, на чист въздух, защото има слънце, въздух и движение. Пием вода. 20-30 минути преди хранене, не на екс, разбира се. И след хранене 2 часа е най-добрият оптимален вариант. Най-доброто хранене е през 5 часа. Затова трябва да си направим такъв хранителен режим и когато ни почерпят с нещо, по-добре да си го запазим за следващото хранене, отколкото на момента. За да бъдем с слънчеви усмивки, трябва да сме на слънчева светлина. Навици могат да бъдат променени, което е добра новина за всеки един човек, който се опитва да откаже било цигари, било алкохол, било каквато и да е друга зависимост. Да контрираме лошите навици. Как можем да определим едно нещо дали е зависимост, когато това нещо ни отнема твърде много от времето, от средствата, когато това ни заробва и ни прави, така самата дума, зависими. Много хора се успокояват, като си кажат: аз не пия, не пуша и наркотици не вземам и значи нямам зависимости, но това далеч не е така. Напоследък има много модерни зависимости. Всички знаете интернет, социалните мрежи, Фейсбук, това да се снимаме някъде, да го поснем и да събираме лайкове. Съответно има хора, които пък много време отделят в интернет, за да играят на игри, прекарват много време в виртуалното пространство. Това също е зависимост. Това да ходим и да купуваме намалени стоки само защото са на промоция или пък храната също може да бъде зависимост. Прекаленото ходене в фитнес зали също може да бъде зависимост. Как да се справим все пак с тези зависимости? Най-добрият начин е да разберем на какъв принцип работят, за да можем обратното да направим. Тоест, ако при практикуването на някакъв навик се създава една пътечка в мозъка, както тук е обяснено, синапси, предава се импулса по нервните клетки, тогава се образува една пътечка в мозъка, най-образно казано. Ако ние решим да променим този навик, хубавото е, че можем да променим нещо, тук се иска воля обаче, и тогава този навик ще създаде пътечка по друг път ще мине импулса. И трябва да направим няколко такива действия, за да може тази пътечка да стане оттъпкана, както като ходите през ливадата, знаете, преминавате през тревата, за да се оттъпче, да се получи пътечка, трябва да се мине няколко пъти. По същия начин това става и в мозъка. Трябва да го направим няколко пъти. Изчислено е, че някъде около 2 седмици примерно са достатъчни, за да си изградим един нов навик. И когато си изградим един нов навик, вече това нещо ще го правим с рутина и няма да ни бъде трудно да постъпим по правилния начин. Първата стъпка е да осъзнаем зависимостта и втората вече да направим нашите стъпки. Свежия въздух, да си отваряме прозорци, когато спим в къщи, в спалнята. И в студените сезони също е добре да си отваряте макар и мъничко или в друга стая, понеже когато стаята е затворена и няма нахлуване на въздух, и няма навлизане на въздух, кислорода свършва много бързо, за 20-30 минути. Така че отваряйте по мъничко прозорците. Така, също важно е нашата стойка и дълбоко вдишване. Много често не вдишваме правилно и дълбоко, но повърхностно всъщност. И затова правилното дишане е мъжкото дишане, което е коремно дишане. Или всъщност диафрагмено. Певиците и певците разбират това. И спортистите. Най-накрая
след един уморителен ден, най-прекрасното нещо е да седнем и да си починем. Но ние можем да го прикараме в този вид, като отидем със семейство на река или просто седнем някъде и си свирим на китарата. И спете по 7 до 8 часа. Това е много важно, но още по-важно е да си лягаме всъщност в определения диапазон от време, защото в този диапазон се генерират определени хормони, които иначе в другия диапазон от време нашия организъм не произвежда. Затова ако решим да се легнем късно и дори да сме спали 8 часа, всъщност пропускаме едно от най-важните неща, които организма ни произвежда. Да спим достатъчно и часовете преди 12 часа се броят за 2. Така че лягайте рано и ще ставаме рано. Искам и аз. Защото малкото усилие в доброто, Бог го благославя и стават големи, големи чудеса. И всеки се стреми да живее по възможно най-добрия начин, защото това му дава щастие, нали? Прави го щастлив. Да. Така. Библията казва следното. Има решение на проблема със смъртта. Защото ние всички знаем, че след 50 години, може би всички тук, които присъстваме, ще бъдем в хотел Белите камъни. Дето викаше дядо. Дядо викаше така. Хотел Белите камъни е там, където няма излизане. Влизаш един път и там няма излизане. Така. Има ли решение на проблема? Библията казва, да, има. Кое е решението на проблема? Ами, ако греха е това, което ме води мен до гроба, греха ще рече това, което съм направил против Божиите принципи. Божието присъствие не може да има грях. Тоест той сам по себе си, ако искаш да бъдеш с него, няма как да имаш ти в себе си грях. И понеже няма как да имаш грях в себе си, той няма как да бъде с тебе и ти да получиш вечен живот, т.е. да живееш вечно. Е така да следното. Ти си спасен по милост чрез вяра. Нали? Да. Тоест ти няма какво да направиш от себе си, за да си платиш, за да получиш вечен живот, защото колко струва вечността? Някой може ли да си я купи? Никой не може да си я купи. Тя е без цена. И тя може да бъде дадена само от този, който я притежава. Аз не мога да завещава на вас Айфеловата кула и Бакингамския дворец, защото аз не ги притежавам. Даже и да ви напиша на една хартийка, ваше се, вие отидете там и кажете, бе, мои са. Казва, ти добре ли си бе, бягал тук? Каква е тази глупост? Нали, не мога да ви ги завещава. Вечният живот може да го остави само Бог. Проблема е, че това нещо, което той ти предлага като решение на смъртта, е той да застане на твое място. Затова Исус застава на нашето място. Тоест той поема товара, който... 90% от всички болести тръгват от мозъка. Хубаво е да го упражняваме за полезните неща. И мисля, че една хубава стъпка в тази насока би била точно решението човек да остави на страна една буквално отрова, която отравя буквално всеки орган във вашето толкова ценно, съвършено тяло. И затова предлагаме на вашето внимание един курс за отказване от тютюнопушене. Убедете се, че се радваме да бъдем част от вашия успех.